днес без аплодисменти. Здравейте, добре дошли на кафе. Боже мой, Фрейзи. Ерничка, виж сега как те посрещаме като моя ко-водеща точно на днешния ден. Почвам да се чувствам такава някакси отговорна след такива... Трябва. Честит празник. Честит празник. Айде. Честит празник на всички дами, които ни гледат. Искам и се да са желани и обичани всеки Божи ден. Абе, ежечасно, ежеминутно, ежесекундно, жената трябва да бъде обичана, уважавана и бъде подарявана и всякакви цветя, всичко и така. Всичко, ако може, да. Не веднъж в годината 360 цветя, всеки ден, ако може, по едничко, двечки, вместо... Не, мило, аз не съм съгласна само за един ден да го минеме цялото упражнение. И аз не съм съгласна. Кажи, аз знам, че не го харесваш много днешния празник. Ами, знаеш ли, аз не го възприемам точно така. Може би по-скоро го възприемам като празник на майката, защото празник на жената, нали, от деве ти казах, жената трябва да бъде уважавана и обичана, наистина ежесекундно. Какво значи един ден или нещо такова? Това е помна от детските си години, от така една детски домска снимка имам дори. Ужасна черно-бяла с някакъв много нелеп бритон, където пише честит 8 март, мила мамо, много те обичам. И може би така ми се е запечатал като... Празника на мама, на мама трябва. Да. И аз така, аз имам също така, само че в осмицата ми е главата, много красива, а на някакъв друг 8 март имам пък в едно кукиче. Те бяха много типични снимки, също черно-бяла, разбира се. Аз ви съм писал стихотворение за 8 март. Я ми го кажи. 8 март е ден на мама, ден на всичките жени. Искам с обич най-голяма мама нещо да ми подари. Да, какво стихотворение. Гадна дете ми съм била още тогава. Много добре, трябва да мислят мамите за това, да са ни живи и здрави и майките, разбира се. И аз пък си спомням, че ни караха в пак на детската градина или там първи, втори клас, да пеем една песничка. Аз пея ужасно зле. И аз я рецитирах винаги, обаче си я спомням още: мамичко, мамичко, мамо, добре, твоето малко момиче днеска за тебе набра китка от бяло кукиче. И си го повтарям като песничката за тебе, нали? Но иначе го рецитирам. Колко по-добро дете си била. Да, много изпълнително. Не знам, мене като че ми се иска да усетим тая връзка. Даже мисля, че тя е много специфична. И ако, да знам, ако приемаш предложение, може би това е смисъл на този празник. Може би тая връзка майка-дъщеря, защото тя е особена връзка. Много такава различна, като щафета през поколенията, в същото време с много... как да кажа, напрежение вътре, защото майка и дъщеря, знаеш, особено е положението. Миш, ще ми разказваш. Е, така го усещам. Добре, каза фрезиите. Фрезиите ли са ти любими? Фрези, това ли са любимите ти цветя? Не, на мен всички цветя са ми любими, обаче фрезите са любими на дъщеря ми, на Йоана. И понеже действително празнуваме тази връзка майка и дъщеря, и тя ми подарява фрези, и аз на свой ред си подарявам фрези, и после ги обединяваме в един голям букет. Ела, за Йоана ще ми разказваш още, обаче ела да те почерпя едно кафе. През това време ще видиш с кого ще си говорим малко по-късно. Още една много красива жена, твоя колежка. И още цял плядо от актьори съм поканила. Гледай сега. Гала, здравей. Изчакаме просто още поне половин час само да се оженя. Ели хвърля букета, идваме при теб да ти разказваме за нас и за нашето огромно семейство. Ама това е Кирчове. Гледай, ами Кирчове. Елена Петрова, Кирил Ефремов ще дойдат заедно с цялото семейство Иванови. До вечера стартира нов сериал. Ние, нашите, вашите в ефира на Нова, двоен епизод. Въобще чакаме го с нетърпение, доколкото знаме, романтична комедия. Ти като актриса съм сигурна, че ще кажеш, че комедиите не са лесно нещо. Аз поне съм го чувала от актьори. Аз време се занимавам с комедия. Страхотно труден жанр и много, как да кажа, супер трудоемък и много труден. Обаче искам да кажа, че и нашия сериал си е, какво ти кажа, много ваше трудна работа. Ваше ще ми разказваш ти доста много трудна работа. За сериала, защото усложих един мини-финал, но нещата продължават и са интересни. След малко ще дойдат и ще дойдат с сумати деца. Ние с теб по едно докарахме, по една дъщеря, а семейство Иванови има цели 5. Представяш ли си какво? Тук ще ставя и това след малко. Освен това, с теб ще отидем на няколко места по света, за да видим днес шествие на жените за защита на женските права. Едното е в България, едното в Лондон, а другото в Нью-Йорк. Сега обаче виждаме реклама, пием по глътка кафе, живваме за празника. И така. И дайте да си подпим сега. Гала, здравей! Честит празник на теб и на целият твой екип.
Може да има и някои мъже, но преобладате дамите в този екип. Много здраве, много късмет. Още повече увереност, каквато показвате и да продължите тези дългогодишни традиции, които имате, да бъдете водещо предаване в сутрешните медии. Естествено, искам да използвам възможността да поздравя и най-близките дами около мене, майка ми, тъщата, съпругата ми, сестра ми, да им пожелая да са живи и здрави, да бъдат уверени. Аз каквото мога ще помагам. Жените много се еманципираха в последно време, така че нямат нужда от много да бъдат подканени. Те взимат доста достойно място в живота. Ето, например, аз мога да кажа как моята съпруга ме изненада. Ние повече от 20 години сме заедно, така че не мога да се изненадаме, но в всички случаи не мога да не отчита факта, че мъжко момиче много пъти ме изненадва, много пъти ме замества в места, които аз трябва да свърша. Като последен пример ще дам факта, че бойди са кухнята. С помощта на децата, но тя е била основната движеща сила, защото аз отидах на матч, като се върна кухнята, беше в нов цвят. За което и благодаря, естествено. Много здрави и много късмет на всички. На всички жени в България. Имайте самочувствие, вие сте част от това общество. Желая много здрави и късмет. Много благодаря, Никити. Честит празник още веднъж на всички дами. С Ернестина си водим днес. Тя е моята ководеща на 8 март. Много готин. Не мислиш ли прекалено да се еманципираме, да ти кажа? Харесва ми да имаме това, което ти каза, достойното си място в обществото, в всички сфери на обществения живот, да са отворени вратите за жените, да сме равнопоставени. Ма чак пък прекалено... Аз го мисля по-прагматично. За мен не е дори изгодно да сме чак толкова еманципирани. Нека да се научат да стават. Да стават, когато се появи жена в автобуса, в трамвая, да уважава женствеността по всякакъв начин. Но не, разбира се, виж, самочувствието на жената, не е професионализъм. Те си вече стават много видни. В сума си професии, дори... Даже водещите са жени. В смисъл, има много професии, в които е трудно за един мъж да се реализира. Да. Значи сега ще почнат пък те да се еманципират. Може и те да ви пожелават да се еманципират. Сложна работа. Но пък да се стигат крайности. Нали, такива, аз имах много интересен спор с някакви двойки италианки, които ми дигнаха скандал за това, че накарах Андрей да отвори една бутилка с вино. Викам, защо на него му е по-лесно да просто е по-силен? Ти не можеш ли сама? Ти каква жена си? А ето това въобще не ми харесва. Много. Аз за това ти казах, че тая е крайната еманципация. Имаш ни, които се обиждат, когато им подадат ръка да слязат, да излязат от някъде, да им помогнат с багаж, с нещо, защото могат и защото са мъжки момичета, което не ми харесва. Не, жените могат, те го доказаха. Сега оттам нататък добре е да запазим тази женственост. Ти си казала на редакторката ми, че на днешния ден в Италия ти е правило впечатление едно време, че дамите излизат сами, без кавалери. О, да. И е безкраен празник. В Рим на 8 марта нещо страшно. Просто те тръгват като хуни. Всички са с букети от мимози. Не знам защо мимози. Закичени с мимози или с букети в ръка. Мъж не може да видиш по ресторанти, по таверни, по всякакви такива места, тратори. Всичко са само девойки. И вечер, като се почерпват, става страшно. Ходят хванати за ръце, пищат, кръщат. Нещо прилича малко на абитуриентските балове в България. Мъжете са силно покрити. Вероятно бършат прах, чистят вкъщи, не знам какво правят. Няма мъжка и женска работа. Ето така. Ние като искаме да стъпим на мъжки поприща и те да стъпват в нашите. Ето така. Да. Аз ти предлагам сега да видим репортера Нина. Днес ще имаме няколко директни включвания от шествия по различни места в света. Лондон, Нью-Йорк и у нас в София, където има протести, свързани точно с правата на жените. И сега първия днес в София ще е от 17 часа на булевард Витоша. Сега ще видим Инчето. Инче, чуваш ли ни, Серна? Честит празник, мила! Честит празник, Ина! Здравейте, Гала и Ернестина! Честит празник и от мен, както на вас, така и на всички наши зрителки в днешния празничен ден. Макар и малко дъждовното и ветровито време, аз съм в много приятна изцяло женска компания тук на булевард Витоша. Приятно ми е да представя и основния ми събеседник. Това е Надежда Дерменджиева, която е директор на Българския фонд за жените. И тук сме заедно с други активистки, които малко по-късно ще се включат в шествието
ето от 17 часа в защита на правата на жените. Аз ви предлагам сега лека по лека да тръгнем по маршрута, който ще изминете днес след обед. Той е тук на булевард Витоша, посока църквата Света Неделя. През това време, Надежда, да ми кажеш, през 2016 година жени от целия свят протестираха масово в защита правата на жените. Да си припомним част от поводите за тези протести, както и конкретно поводът за протеста, който организирате днес. Да, ами през 2016 имаше така доста мащабни големи протести. Най-близко до нас беше протеста в Полша срещу масовата забрана на абортите. Милиони жени излязоха по площадите. Света беше съпричастен с тях. Слава Богу, пребориха се жените и отпадна тази пълна забрана на абортите. В Аржентина също имаше. Имаше и в Южна Америка протести. В Аржентина 16-годишно момиче беше групово изнасилено и почина даже не от раните си, от преживения шок. И тогава се изкараха една много ужасяваща статистика, че на всеки 30 часа една жена в Аржентина е убита или от съпруга си, или от нейн познат. И разбира се, стигаме до протестите в Америка срещу Тръмп. 21 януари също имаше протест вече тази година. Отново имаше събитие в София. И така днес... Да, защо избрахте датата точно 8 март за днешното шествие? Да, първо, разбира се, тематична дата, празника на жените. Второ, в Америка и в момента на днешния ден се провежда национална стачка, която се казва Ден без жени. Тоест, организаторите призовават жените да не ходят на работа, да не пазаруват, да не извършват никакъв труд у дома. Това е повода за нашето шествие, но причината е да напомним, че все още у нас няма равнопоставеност на половете. Няколко статистики, всяка четвърта жена в България е жертва на домашно насилие. Жените взимат с 15% по-ниски заплати, 40% по-ниски пенсии. Така че да, постигнали сме някаква равнопоставеност, но има още какво да се направи. И днес всъщност искаме да покажем, че сме тук, че ни има и че имаме искания. Искаме да живеем в по-добра държава. След малко ще чуем малко повече, Инчи, за тези искания. Ще повториме и тази статистика. Рени е на линия, репортера ни готова, следи през цялото време всичко, което постват хората, свързано с тези протести. Първо да ви пожелая честит празник, мили дами. Да бъдете винаги усмихнати. Инчи, честит празник и на теб и на твоите събеседнички. Като говорим за протестите, особено в Америка, трябва да ви кажа, че вече в социалните мрежи е пълно с публикации в подкрепа на тези протести. Например, в Twitter хората масово качват тази снимка. Аз подкрепям денят без една жена. Освен това, има много снимки на статуята на свободата, която усъмна отново без светлини в подкрепа на тези протести. Хората пускат и много публикации за това, че затварят магазините си, кафенета, всякакви търговски обекти на този ден също ще бъдат затворени именно в подкрепа на жените и на протестите в Америка. Денят без една жена, всъщност това е, много жени днес няма да отидат на работа или ще си тръгнат по-рано от работа в Америка. Именно, да. Това не е лоша идея, но на мен ми се работи. Няма, виж, това, което чух за Южна, за Аржентина беше точно така. Абсолютно ме същис. Аз не мога да повярвам 21 век, че се случат такива неща. Не мога да повярвам, в смисъл. За съжаление, вярвам, това е... Значи, за съжаление, ако в Европа ни звучи малко, нали, те протести сега чак пък толкова какви права, което също не е така, защото момичетата абсолютно едно от исканията за свързано с домашното насилие, ние ще го коментираме повече, належащо отдавна да се случи, но има места по света, знаеш, където не, жената е унижавана безкрайно много, насилвана по всевъзможни начини и тези протести са варианта да им погледа на обществото да се обърне към тях, според мен. Такива протести бих участвал с, да, абсолютно. Сега ще се включим обаче от Лондон, малко по-късно от Америка. В Лондон е репортера ни Асия, в Америка е маркетинг специалиста Цвета Каленска в Нью-Йорк, но първо ще видим Асето. Асе, здравей, мила, в Лондон веднага виждаме, че е Асето.
Да. Здравейте, Гала Ерна, честит празник и на вас. Толкова сте красиви двете, гледам ви цяла сутрин и просто няма как да не ви пожелая да бъдете все така прекрасни, да носите женската енергия и да сте пример за всички нас. Ей, каква е сладка. И ти, мила моя, кажи ми какво се случва днес в Лондон? Има ли някакви шествия, протести, нещо свързано с искания за правата на жените? Много, Гала. Не е изненада, че тук женските активистки и жените изобщо силно се вълнуват от темата за правата на жените и тяхното нарушаване през 21 век. Поредица от събития са организирани. Една от тях е една инициатива, която ще се случи тук в близост до мястото. Предполагам, го виждате. То е изключително познаваемо и емблематично за Лондон. Да. Това е Оксфорд Съркъс. Тази инициатива е организирана от художничката Кристина Глаксън Бонингтън, която призовава всички жени да се включат в днес в 18 часа местно време в една демонстрация, призовавайки ги да донесат тук на централно място в Лондон свое произведение на изкуството. Като казвам свое произведение на изкуството, то е така, както всяка една жена го разбира, за да покаже своята съпричастност към борбата за равенство на правата на жените по целия свят. И освен това, с тази инициатива тук се отбелязва и 100 годишнината от извоюването на жените в Англия да гласуват наравно с мъжете. Освен това, за вас предполагам не е изненада, тук в Лондон има ужасно много женски клубове, не са един и два, и всички те са организирали множество инициативи. Има, между другото, и поредица от дискусии, които тази година са на тема Брекзит и сексистките изказвания на Доналд Тръмп. Помните, преди по-малко от 2 месеца тук в Лондон през януари над 100 хиляди жени... Сега казахме и кадри точно от протестите срещу Тръмп. Мадона видяхме, точно, така че... Да? Точно така, твърдейки, че е то олицетворение на всичко друго, но не и демокрация и равенство. Такива демонстрации ще има и до вечера тук в Лондон. А освен това, всички инициативи днес минават под наслова Be Bold for Change, да бъдем смели за промяната, така че ще има интересни неща. Аз съм тук и ще следя. След малко отново към теб, сега към Ню Йорк, където ни очаква Цвета. Имаме ли връзка с Цвета, колеги? Чували ни Цвета? И сега ще се свържем. Там големи протести имаше януари месец, края на януари, които сега се казва, че ще се повторят. Но ето е Цвета. Цвета, здравей! Честит празник! Здравейте! Честит, аз ми мар. Добро утро на България! Кажи ми, днес ще се съберат ли отново милиони на протест? Да, мисля, че днес ще бъде доста голям ден тук в Нью-Йорк, където аз се намирам. Денят ще протече доста интересно, тъй като множество от работодателите тук вече дадоха ден отпуска на повечето жени. И ние сме доста готови за един интересен ден. Central Park ще бъде затворен, както и по-големите авенюта вече са подготвени. Навън зад мен не може да видите доста добре, но вече има няколко полицейски коли тук в Манхатън и сме в пълна готовност. За какво ще е този пореден протест в Америка на днешния ден? Наистина ли за защита правата на жените? Смяташ ли, че те са нарушавания в Америка или е по-скоро политически протест срещу Тръмп? Гала, ти направо оцели точно истината в... Въпроса. Както се казва в Америка, истината в самата ситуация. В Америка мисля, че протестът е доста по-различен от този, който ще бъде в останалата част на света. Както видяхме и кадрите, от които тук още пуснахте в България, става дума за протест, който е по-скоро за правата на жената, за граждански права, за базови човешки права. Видяхме доста знаци, на които пише жене на насилието. Повече права на човека за жените. Докато тук в Америка нещата излизат малко по-различно. В предния протест, както видяхме, имаше доста политически съобщения, които бяха поставени в самия протест. Днес това, което очаквам, че ще видим, ще бъде нещо подобно и то ще бъде доста по-политическо насочено, отколкото към самите права на жените, наистина. Тепърво ще видим как ще премина денят, но в момента това, което медиите тръбят тук из Америка, е това, че самият протест ще се повтори и наистина ще бъде политически отново. Интересна беше историята на една от организаторките на миналия протест. Линда, мисля, че се казваше. Само секунда. Да. Линда, точно така. Какви права защитава тази жена, която всъщност е за шерията, доколкото разбрах от това, което стана ясно за нея?
Да, тук медиите всъщност са много, имат много интересна позиция, тъй като са разделени на половина. Повечето се опитват да останат неутрални по самата тема и също по въпроса на женския марш в САЩ. Тъй като организаторките на самите протести тук имат доста интересно криминално минало. Затова повечето от самите медии, които промотират днескашния ден, остават неутрални по самия въпрос. Всичко, което съм чувала за Америка, така съвсем на повърхността, защото Цвета може да каже много повече, че жената е доста защитена. Само чуй това, което каза. Много работодатели днес са пуснали жените да почиват. Там нямат право да направят, което пък въобще не ми харесва. Един комплимент нормален на една жена. Ако те види, някой не може да ти каже, Ерна, какви прекрасни крака имаш, защото това вече е някакъв да сексуален дори, помисъл. Да, да, да. Айде, всяко нещо се търси. Безумни някакъв... неща. Не става ли едно много стерилно, много. Странен подтекст. Не ми харесва това, Цвета. Не знам защо толкова воюват за това американките. В Америка, нека не забравяме, че всичко е идеята, нека да осъдим някой, тъй като имаме доста свободно време и наистина няма какво да правим. Съгласна съм с това, тъй като аз съм в много интересна позиция като българка, идвайки от Балканите и наистина знайки какво означава да си жена на Балканите, какво значи да си жена в други континенти, тъй като съм пътувала. А в момента съм също така и менеджер и трябва да бъда много чувствителна по темата и по факта, че жените, които работят под мен или които са равни на мен, трябва да бъдат много уважавани, много, много трябва да се внимава с това как се говори с въобще дами в Америка и се развива абсолютно различно разбиране към феминизма тук, отколкото феминизма по останалата част на света. Аз мисля, че е малко маниакален, не знам, прекалено агресивен то феминизъм. Аз, деца, вика, бих се убедила, ако никой не ми направи комплимент. Никой да не те забележи. Как може да им харесва това на жените? Но те са наистина стават много крайни. И още, какви искания имат още жените в Америка? Още за себе си. Струва и някакси, как ти кажа, тъпо да се използва този празник за това, за политически цели и за да кажеш, че не харесваш някакъв политик или нещо такова. В крайна сметка, нали... Кажи ми, Цвета, има ли нещо, което наистина жените в Америка да са ощетени? Да е явно, да се знае, да се говори, например, за плащане или пък нещо друго? Както тук, по същия начин. Тук, да, сега ще чуем точно и статистиката, но кажи ми за Америка. Аз, например, бих се борила за това, че във всеки един филм има по-малко женски роли, отколкото мъжки. Не е честно. Да, и са по-малко платени жените в Америка. Актриси, нищо, че има големи актриси с огромни хонорари, мъжете са по-високо платени. Колежките в Холивуд абсолютно имат право да излязат на протест, защото взимат по-малко пари от мъжете, неизвестно защо. Ужас, горките колежки в Холивуд, въобще не ги съжалявам да ви кажа. В Америка обаче, да, мисля, че жените са ощетени и това не е от факта, че заплащането е по-малко, тъй като заплащането тук е абсолютно еднакво за двата пола. Но ние сме ощетени тук с нашите отпуски и с нашето майчинство. Да, пример мога да ви дам. Всяка компания в Америка има правото да не даде майчинство на своите работници. Служители. Обикновено майчинството тук е около 6 седмици. Добре, на днешния ден, Цвета, чакай, на днешния ден ще бъдат ли издигнати такива искания в този протест огромен? Не, Гала. Точно. Ето, това е безумно. Това е безмислено. Безмислено. Ще воюваме срещу Тръмп, ще се бунтуваме срещу него, няма да издигнат на този ден тези искания. Това трябва да ти кажа най-голямата дискриминация в този план, нали, за жената. Това е кога планираш да раждаш, детето ти, кой ще го гледа, нали, при всяка ангина, при всяко заболяване, детето ти не може да отсъстваш така. А това е кофти, защото в крайна сметка бъдещето на света сме ние. Абсолютно. Абсолютно съм съгласна. Много, много Цвета, добре, ще те включваме след маничко. Сега и Ася ще ни каже какво е положението по отношение на правата на жените в Лондон. Само Рени, чухте, че искаш да се включиш. Да, аз исках по-скоро и Цвета да попитам, тъй като в момента в Твитър изключително коментирани са публикациите на една американска водеща Лиз Уилър,
Тези публикации отново са под хаштага Day Without Woman, който е хаштага, който се използва за днешните протести. Самата тя казва, че за нея е много странно, че въпреки, че масово жените днес няма да отидат на работа, компаниите пък от своя страна днес ще заместят тези жени с други служители и дали всъщност по този начин не се обезсмисля според нея изцяло идеята на този процес. Самата тя пък споделя и, че тя се чувства много ценена на работното си място, но според нея това се дължи и на това, че се появява редовно на работа. Боже мой, аз вече ще си изчупя главата. Компаниите и производството ще спре, за да се чувства тя достатъчно значима. Има отношение, уважение към нея, не е на работа. Когато ще заместят с някой в този... една работа, аз обичам да работя, аз искам да работя. С изключение на дните, които се планират някакви отпуски, просто за да, да се отпуснеш от ежедневието. Да, но да речем, жест прави работодателят и към теб и те да пуска работя в днешния ден, защо те е заместил с някой друг в този ден и показва на уважение. Защото не може да спре, не може да спре да работи, това е съвсем естествено. Ох, Цвета, тези американци направо от време на време ме изумяват, честно казвам. Буквално... Да, само аз ето да чуем в Лондон какво е в Великобритания всъщност, какво е положението по отношение на правата на жените. Равни ли са? Имаш ли впечатление от моите близки и родини, които работят тук? Помните, преди два дни ви запознах с братовчет ми, който работи за голяма компания, каквато е MTV. Собственика на музикалната телевизия всъщност е една американска компания, която много строго следи равнопоставеността между половете. Те имат и специален отдел, който следи всичко това. Любопитен факт е обаче, че на най-високата позиция на тази американска компания стои жена. На втората по важност длъжност стои отново жена. На третата също е жена и чак на четвъртата позиция чак тя вече е заемана от мъж. Така че тук мога да кажа, че жените имат права, не могат да, по никакъв начин не са дискриминирани. Като прост пример мога да ти дам и една ситуация от неговия офис от преди седмица, когато в техния отдел всъщност има само една жена. Освободи се ръководна длъжност за повишаване и тя се зае от нея, от единствената жена в отдела. Освен това, много честа практика тук в Англия е, знаете, в България също вече го има това нещо, мъжете да си взимат майчинство. Това, което масово тук правят младите семейства, е майките да си взимат майчинство в първите 6 месеца, докато бебето е съвсем малко. И следващите 6, всъщност, бащата се възползва от това свое право и гледа бебенце тук. Сигурно през сега, втората... Да, Сенце, след малко към теб, сигурно сега ще ме заклеймят жените, които са с сина. Но аз не съм на мнение, че трябва да има някаква квота такава, колкото мъже, толкова жени и равно. Аз смятам, че сме хора. Качественият човек, дали ще са само жени, дали ще са само мъже. Ако няма достатъчно качествени кадри за позицията... Да бъдеш според качеството си абсолютно... Така, ако за тази позиция всички качествени хора са мъже, защо да назнача жена? Или обратното? Ако всички качествени хора, които кандидатстват са жени, какво ме мисля, тук че... пола има ли значение? Не, разбира се. Даме думата на Ина обаче. Качеството. И аз така мисля. Инче, към вас. Инче, Гергана Куцева, която е експерт PR и комуникации към Българския фонд за жените. Едно от конкретните искания, които желаете да поставите днес чрез шествието, е да бъдат направени промени в българското законодателство по отношение на домашното насилие. Какви точно искате да са тези промени? България подписа Конвенцията на Съвета на Европа за превенция и борба с насилието над жени и домашното насилие и мислим, че е време тя да бъде ратифицирана. Това е всъщност първият всеобхватен документ, който задава цялостна правна рамка за справяне с насилието над жени и в три основни посоки се състоят законодателните промени. Те са свързани с превенцията на насилието, като например събиране на статистики, каквито в момента няма. Също така преодоляване на стереотипите чрез повишаване на обществената чувствителност и внимание. Втората посока е свързана с протекция на жертвите или защита, създаването на повече защитени жилища или кризисни центрове, където те могат да отидат в ситуация на насилие, както и повече социални услуги за тях,
които чисто психологически да им помогна да преодолеят проблема с насилието и не на последно място юридическа помощ. И третият основен момент е свързан с криминализирането на насилието, т.е. преследването на насилниците, защото в България домашното насилие не е криминализирано. Виждам го точно зад гърба ти написано. Статистика показва, че всяка четвърта жена у нас... Да, точно така. Да, Гала, според статистика, всяка четвърта жена у нас е насилвана вкъщи. Аз знам, че искате да бъдат въведени промени дори в образователната ни система, да бъдат въведени часове. Да, аз бих казала и по повод конвенцията, че тя също иска въвеждане на специфично образование. И едно такова джендър образование, което би било или отделен предмет, или част от предмет по човешки права, бих казала, че е най-добрата, дългосрочна и устойчива превенция, за да се справим с насилието. Инче, за малко момента, спираме само секунда, защото искам да се свържем. Искам да свържим по телефона с Петя. Можеш да разкажеш на момичетата или по скайп, дано да я виждаме, въпреки че честно казвам, няма да я виждаме. Ерна, Петя е една жена, която беше преди няколко години при нас, жертва на насилие, на сериозен физически и психически тормоз, след като се е разделила с мъжа си. И няма кой да я защити у нас. Да, няма как да бъде защитена. Като чух сега, че всъщност насилието не е криминализирано. Ти не подлежи, държавата не те преследва за това, че не преследва някой, който те е прибил за това. Ако ти, някой, съпруга ти, освен ако няма тежко физическо увреждане или смърт. Тогава, ако ти решиш да го съдиш, да ходиш по дела, но Петя жена, която беше при нас, притесняваше се, беше с закрито лице, променихме говора и за да не се разбира, че е тя. Освен всичко останало, името и не е Петя. Но сега ще свържем отново с нея, отново ще наричаме Петя, отново няма да виждаме лицето и, и отново ще е променен гласа. По отношение на това, на насилието на жени, аз съм готова още сега да отиде да застана до нашите момичета. В този протест има смисъл, за разлика от този американски. Да. Надявам се Петя да ни чува сега, но това е години след онази наша среща, което означава, след като отново ще променяме гласа и, че Петя отново продължава се крие и отново да, не е извоювала да не е правата си. Закрилена от закона, точно за да така, може да застане. Въпреки че е разделена с съпруга си. Еми, Петя, чуваш ли ни? Ние обаче те чуваме, надявам се, ще говоря малко по-бавно, малко по-силно. Факта, че отново не те виждаме, отново променяме гласа и името ти, означава, че при теб нещата не са се променили. Кажи ми какво стана след последната ни среща. Съвсем никаква промяна ли няма, Петя? Ами след последната среща нещата значително се подобриха при децата, тъй като те работят от тази години за психолози, успяха да преодолеят травмите в насилието, но за съжаление системата на закрила жертвите на домашно насилие не работи и смятам, че трябва да се търси начин да се повиши капацитета именно на тази система за закрила на жертвите, тъй като тя реагира бавно, взимат се грешни решения, като в нашия случай, тъй като служителите не разпознават домашното насилие като такова и това оставя много деца, като моите, в риск дълги години. Какво значи не разпознават служителите? Ти имаш достатъчно медицински. Достатъчно на професионализъм в системата за закрила, които трябва да разпознават, че бащата има нужда от психолог от работа с човек, който да го научи как да контролира гнева си, агресията си. И в нашия случай все още не е приключил. Висят много дела, взимат се грешни решения. Петя, чуваш ли ме? Ти все още, аз те чувам прекрасно, но ти може би не чуваш. Ти продължаваш да не можеш да отнемеш родителските права на този човек, а той, между другото, проявява и насилие към децата, Ерна. Не само към нея. Ти си представи една майка, която вижда това. Добре, как е възможно до сега закон да не се намеси, да не ограничи достъпа, да не подаде ръка? Аз не знам. И тя също не знае. При нас тормоза продължава основно върху децата, тъй като бащата, биологичният баща има право да вижда децата, тъй като системата за закрила не работи както трябва, липсва професионализъм и
Децата са длъжни да се виждат редовно от бащата. Те продължават да се страхуват от него. А самите деца искат ли да го виждат? Не, те то не искат, няма... А някой пита ли? И ретравмира децата при всяка среща. Травмира при всяка среща децата. Не могат ли да кажат те на каква възраст станаха, Петя? Не могат ли да кажат, че не искат да се виждат с баща си? И това зачита ли се в съда? Няма система, която да ни защити. Те са длъжни. Аз попадам от ударите на закона, ако не осигуря редовните срещи на децата. А те колко се годиш? Просто няма друг избор. Децата продължават да ходят психолог и психологическо подкрепа, за да могат да лекуват своите травми. На срещите това продължава да ги заплашва, да ги обижда. Благодаря ти, благодаря ти, Петя. Съжалявам, че не ни чуваш добре, но ние знаем много добре историята на Ерна, на Петя. Представяш ли си, тази жена години наред води битки и иска да отнема родителските права деца. Не само тя е насилвана, вече са разделени 100 човека от години. Насилие върху децата. Те работят с психолог непрекъснато, тези деца, заради това, което им се случва. И тя е в омагьосан кръг. Когато бащата идва да си ги вземе, тя се притеснява да ги пусне, децата не искат да го видят. Да. И това нещо се случва регулярно и непрекъснато. Днес, 21 век, в една европейска държава. Това е изумително. Да. Да. Благодаря ви, момичета. Цвета, много ти благодаря. Беше интересна среща ни с теб. Искаше ми се да поговорим повече, но може би ще ни разкажеш след време и как е минал този протест. Асенце, благодаря ти на теб. За малко ти давам почивка, защото след малко един много интересен тур в Великобритания ще направим с теб в Лондон. А пък сега, Инче, последно към вас. Да. В кои сфери българската жена е най-силно дискриминирана? Освен домашното насилие, жените всъщност търпят по-ниско заплащане на работното място. За България това са 14% по-ниски заплати от мъжете. А освен това, тези имат с 40% по-ниски пенсии на край. За това говорим за така наречената феминизация на бедността. Тоест, жените са много по-силно заплашени от това да останат бедни и да бъдат социално изключени. А другата основна сфера е политическото представителство. В последния парламент имаше едва 19% народни представителки. Важно е жените да участват в вземането на решения, защото ние имаме специфични интереси, които трябва да бъдат отчитани, когато се прави законодателство. Знам за много случаи, в които жените са били питани от работодателите си, планират ли да имат дете, имат ли деца, това също оказва голямо влияние. Да, аз знам за много случаи при интервю, по-скоро за работа, когато жените биват питани наистина планират ли скоро да раждат. И за съжаление много жени не знаят, че такъв въпрос е незаконен. Тоест, те знаят спорят... ли българските жени правата си? Някои знаят, някои не. Но бих казала, че все повече жени научават за правата си. И съветвам всъщност всички зрители и зрителки най-вече, ако това им се случи, да подадат сигнал към Комисията за защита от дискриминация. Всички наши зрителки, които искат да се включат днес в шествието от 17 часа тук на булевард Витоша, могат да го направят. Това от нас Гала и Ернестина. Нека го направят. Наистина, да. Нямаме време. Искаше ми се това да попитаме. Те 19% в парламент. Аз нямам нищо против 50% да са жени. Мисля, че сме чувствителни, емоционални. Да, можем да намерим по-комбинативни. До качествения човек. Да, до избора на хората. Може пък да няма достатъчно качествени. Да. Тук е избор, не можеш на сила да вкараш някакви. За мен е най-голямото право и задължение на жената е любовта. И затова съм готова да изляза на всякакви видове протести и не знам. Има много неща, които трябва да се оправят. Има много неща, за върху които трябва да се работи. Наистина с пенсиите, с заплатите, с това, че една жена, особено в нашата сфера, знаеш, когато минеш определена възраст, дори Ким Бейзинджер не играе, не става дума за българските актриси, актьори. Да. Има едно такова приравняване на жената към стоката, към продукта, който трябва винаги да изглежда добре. По дяволите не съм длъжна да изглеждам винаги добре. Да. И защо толкова не изглеждащи добре твои колеги играят, женат успехи, взимат. Ами не е справедливо.